управляват идиоти, а те след това подозирахме и виждахме, че те са закръгали идиоти. Очакваме от Съдебната палата към нас да се присъединят от протеста, който е за отстраняването на Сарафов, който е с изтекъл мандат, между другото, но... Здравейте, будни граждани! Корумпирани са, оттам да започнем. Гледат си собствените интереси, а не гледат интересите на народа. И цялостно просто опитват да перат пари. За корупцията, която се управлява от Пеевски, от Бойко Борисов, и за гнева, който изпитваме за тяхната наглост. Да внесат още веднъж този отвратителен бюджет отново за четвърти път. Много е нагло всичко, много е безочливо, с много нагло поведение се случва управлението. Може би има около 50-60 човека легитимни в този парламент, които наистина защитават демократичните ценности. Защото общото не харесвам хора, които се смятат за нещо повече от другите. Ти за да крадеш постоянно трябва да мислиш, че си над всички останали. И за хора, които са нагли и нямат грам срам, няма как да имам уважение да се асоциирам с такива хора. Само да кажа, да напомня по-скоро за какво протестираме. И съм убедена, че всички ние имаме една обща кауза. И тази обща кауза не е бюджетът до година. В Ловград, в Брюксел, в Бургас, в Варна, в Враца. Своя вод в урната или на машината. Благодаря ви. И че мутрата Борисов днеска не е дошъл в парламента. Това е 2021. Обаче ние внезапно се събрахме. Цял свят наблюдава протестите в България. Reuters ги излъчва на живо. Бяхме на първа страница в Ню Йорк Таймс. Сега отиваме на сцената при Тошко, който е намерил граждани от протеста. Тошко!